записано като четвърта степен на 7. Обикновено просто казваме 5 на третче. Дефинираме а на степен 0 като равно на 1 за всяко число, а различно от 0. 0 на степен 0 не е дефинирано. Такъв израз в математиката 0 на нулева степен не е определен. Поради тази причина ние внимаваме какво избягваме. Ами, те са ви въведени, защото вече някой е минал преди вас. Само моето ми вече направено. И така, умножавайки тези две числа, получаваме число, състоящо се от 8 равни множители. Следователно, за да умножим две степени с равни основи, трябва да съберем показателите на степените. Произволно реално число, а n и n са естествени числа, то a на степен m от a на степен n е равно на a на степен m плюс n. Следващото, което трябва да направите, дясната част от страничката, виждате, че във всяко примерче имате на тем другото сега. 5 на 6, по 5 на 20, според мен, на 13 степен, значи то е излишното. Става 30. Ами, събираш горе степени показатели, защото умножаваш 5 на 40. 5 се хвали на 5 на 10.